Здравейте всички от YouTube, аз съм Крафтер и днес имаме специален епизод от сървърът Белотински. Тук при мен е Крафтинг, кажи им здравей, бе. Здравейте. Човек, дек си ти? А? Дек си ти? Аз съм в тази другата къща. Добре, пиша тъпа, чули? Изчакай, аз само да вледа в къщата и се телепортирам. Там къде правихме шополи? Да. Добре, аз там направо е записано, ако си да, аз там. Там да влезе в къщата и се телепортирам. Ама спокойно, аз съм до тебе. Ай, Яме. да, видях. А кой е то с диамантите? Кой се смуми, бе? Сигурно Тошо. Кой? Сигурно Тошо. А, Айде да го преценя. Не ми взимайте панталонките. Кой ми взе панталонките? не знам. Не са мен. Да, у мен са. Хвърли ми. Хвърли ми, бе. Взе ги това муми. Мукавски взе. Трощата бела. Коя, бе? Не, има умен ли си? Празен е често, спокойно. Крафтинг? Да. Имам лък, дек изстрелва безкрайни огнени стрели. Що? Имам лък, енчантна, дек изстрелва огнени стрели и са безкрайни. Знам, аз си го купих. Браво. Само, че не тя ги изстрели. Знам. Как летиш, бе? А? Ти май лисната? Не съм изнал. Не си знал, скочил си. Аз ти хубаве, тук може да добави дъжд. Когато и гадното. Човек, аз имам 30 рамки, ка ги докарвам за шопо да ги залепим, чули? Що? Имам 30 рамки да ги докарам ли? Не. Аз не намерих панталоните. Дай ми ги. Мерси. Моля. Взех си диаманта на кирка. Дай тръгваме. Дек, аз нямам кирка, забравих си, къде ке одиме? Ало, де ке одиме? Де ке одиме, бе? Изключи се от скайпа. Защо остана? Нищо, ние продължаваме играта. Крафтинг сигурно ще звъне след малко. Абонирайте се също да кажа за новия канал, моя Крафтер. С това ще са 2 видеоклипа, но пак начало и се появява ужасен лак, за което извинявайте. В момента няма какво да правим, оборудвал съм се. Ако решите, че трябва да снимам на survival, на синглплеер, на мултиплеер с крафтинг, пишете ми да снимаме. Искам да знаете, че
че скоро ще отварям нов сървър до 1 месец и половина. Може би ще има нов сървър. Гласувайте PvP или не PvP да е. Мисля да го направя не PvP, но искам да чум и вашето мнение, ако желаете да го кажете. А ето се присъединява и... Тук ли си? Тук ли си? Добре. Добре, в играта ли си? В играта ли си? В играта ли си? Човек. Арно, айди в холм. Чекам те в холм. Ето те. Хе-хе. Имаш ли да ми... изчакай ме да си направим една кирка и аз. Аз имам диаманти у мен да влезна довътре, защото не... А ти имаш ли пръчки между другото? Фърли... Не, имам диаманти. Фърли ми 3 пръчки, ако обичаш. Добре, да дай ми дърво поне. Дай ми ден. Стига, бе, евент. Тъй се евенто. Сега си направим кирка и отиваме, ама къде шо ги правиме? Ки копаме ли? Мими, искаш ли такова? Арно. Сочи нещо. Колко ти искаш да кажеш? Немам. Нямам дървена брадва. Ако имах и ти daях, ама немам дървена брадва. Айде бе, не ми фърли такви тъпи неща в инвентаро, да те се евенто. И сега шо ги фърляш? Не фърли. Как на мен ке ми запълни инвентаро, а ми трябва? Ти викаш, че тук наоколо некъде е имало админа, аз това не го мисля. Ти викаш, че тук некъде има админа, аз мисля, че нема. По теб, ама и аз ти Декси, чекаме се пред Чопо. Ай, сега да отиваме. Мина. Вангеле говори по-нормално, а ти става гадно за видеото, чули? Видях дека ти е мината. Аз имам пари тук, колко пари е? Та се продава? Вила на Иво 20. Тук не са служили как трябва табелата, прав си. Тук, ама знаеш, че така ще е отключена? Точно. Какво?
Тук има много неща, бе. Ендър честови са отключени. Аз сега в момента съм на горния етаж, да слезна ли при теб? Ама ти дек си? Чекай ме, пиша тъпа. Ама там мина с шоу значена, като с табела надолу има ли? Чекай, сега ти напиша. ТПА. Ай, напиши го това тъпата цеп да дом при теб. И дами и господа, да ви съобщя, с крафтинг ще правим нов сървър до 1-2 месеца. Ще е готов. Може да го очаквате. Пишете да снимаме на друг сървър, ако крафтинг иска, разбира се. Аз съм на вид. Това ще да пуснем в покачка, как да занимава без глупости. Тук няма нищо за копане, айде да бегаме. Ай. Не мога. Ама аз излезнах от мината, няма смисъл. Кажи. Тук съм, бе, кажи. А? Аз съм извън мината, аз съм на къщата. Не му казвайте, че я запалих. Много извинявай. Така, ама ти... Шорти хвърля? Да, бе. Нема, бе, гледай, че са по една стрела, они изчезват спокойно. Трябва да имаш лава за огнени стрели. Получават се, трябва да ти покажа някой път, ако намериш лава. Абе, тук ако има админ, че един път ти не беше в линия, влизам аз и нали, шетам около дървета и ми иззнаха един скелет, един крипър, едно зомби. Беше още ден, сигурно някой ги е пуснал.
Аз отивам на Warp Jump. Не. Искаш ли да идем на това? На Warp Aqua Park. Искаш ли? Аз отивам на Warp Aqua Park. Warp Aqua Park. Ама защо ти е в аквапарко, не трябва лодка? Уху! Айде да почваме. Следващия епизод, драги зрители, ще оправя гадния лак, който ми се получава при снимането на клипове. Не знам защо, когато говори, става лага, но нищо. Не е силна операционната система на компютъра. Както и да е. Сега ще направя на опускан. Крафтинг, Декси. Арно Сакио напиша. ТП. Чекай де. ТПА ЦЦЕ ПТ. Нещо. Да, я го. Сакио напиша. ТПА ЦЦЕ П. Готово е, бе. Хайде, качваме се нагоре по парзалката, правим едно спускане и аз завършим клипа. Вау! Какво? Айде, бе. Аз ти предлагам другия епизод да снимаме как си направим вила в Warp гора. Искаш ли? Аз имам материали и дърва. Ако искаш другия път да си направим на хижа в Warp гора. Какво да направим? Добре, може. Може, нищо не казвам. Може. Ай, качи се, аз ки се пусна от най-високата парзалка. Гор на жълтата парзалка сама си идваш ли? Арно е, Саки напише тъпа. Ето, Саки напише тъпа цецепата. ТПА ЦЦ ЕПТ. IP-то на сървъра е beltinski.tk, влизайте, ако... Не по там, бе, ела по тази жълтата. Да. Айде. На 3, 1, 2, 3, давай! Ууу! Яху! Скоки във вода! Бам! Знам. Това е за този епизод. Довиждане, драги зрители. Другия път ще снимам как ще направим хижа с крафтинг в Майнкрафт. Довиждане.